Днес празнуваме 2 юни, ден на Христо Ботев и на загиналите за свободата и независимостта на България. Има много голяма разлика между свободата и това, че някои вериги могат да паднат от човека. Народът може да бъде освободен, но това в никакъв случай не значи, че живее в свобода. Освобождението все още не е свобода. В българската история освобождението е акт за отмятане на робството в потреба на националното самосъзнание. Освобождението дава на българите правото да правят социална политика, но само същинската свобода може да направи психологично освобождение. Свободата е мистично живеене. Ето защо българските трибуни красиво са написали свобода или смърт. Тайната на този повик е жертвата на човека пред олтара на свободата. Ако съберем костите на падналите за свободата на България, със сигурност имаме още една стара планина. Но дали ние достойно празнуваме тези дни като 2 юни и 3 март? България е освободена от османското владичество, което само и дава промяна в картата в границите и свободата за импозиране на своя лична политика. Но едва ли една държава без да се освободи от невежеството може да напредне. Или същинското освобождение на един народ е психологичното му освобождение от невежеството. Ние трябва да се борим с невежеството, дори това невежество да е в най-близкия ни. Празнуването на тези дни не може да се свежда до изкачване на някои върхове и така нататък. Разбира се, че тези изкачвания са важни, но по-важното е да можем да изкачим върха на невежеството в нашия роден град и край. Или трябва да се борим за идеологическата и психологическата свобода и независимост на нашия град. С девиза свобода или смърт. Главната цел на дисциплината история е възкресение на всички. На едни за живот, а на други за осъждане. Стремете се да живеете такъв живот, че да не бъдете осъждани от историята.